Световната здравна организация предупреди, че европейските страни трябва да ускорят вакцинирането и да възстановят носенето на маски, за да се справят с нарастването на случаите заради Омикрон. Очаква ли ни нов вариант на COVID през есента и налага ли се спешно затягане на мерките? Ще коментираме сега с хематолога професор Чавдар Ботев. Добро утро, професор Ботев. Здравейте. Сега в началото на разговора ще ви припомня нещо, което бяхте казали в началото на миналата година, че през февруари, март месец пандемията ще приключи, но това, което виждаме към момента, че пандемията продължава да се съществува и Омикрон да циркулира около нас. Това, което казах, аз мисля, че е вярно, защото всъщност коронавирус, ние знаем, че съществува от векове и това е била инфекция, която ние не сме изследвали, не сме знаели и сме преболедували по един по-лек начин. И това, което аз казах, е, че всъщност ние ще се върнем към нормалното съществуване. Тоест, ще имаме един омикрон, ще имаме един коронавирус, който ще се доближи до тези нормални показатели на боледуване, които имаме. Така че това не бих казал, че е грешно и това всички го знаят. И всъщност това е РНК вирус, който силно мутира и оттам ние трябва да подходим като стратегия. Тоест, всяка година би следвало да излизат нови ваксини, за да можем да се борим с този вариант. И за да подкрепя моите думи, че действително нещата са по-добре, ето вижте в момента 25% от пробите, от 7000 проби средно 8, да, днешните случаи са 1644. Са, да, положителни. И всъщност в болниците имаме под 1000 човека и умират средно по 10-15 човека на ден и може би и по-малко. В същото време, миналата година, на практика ние правихме 15 000 проби средно и процента на положителните проби е 0,76 и пак имахме 1000 човека и дори малко повече почиват. Тоест, виждате една огромна разлика в вирус и той се доближава до това нормално състояние, като това, което се случва, значи ние, за да разбереме този вирус, бидейки в контакт с нашето тяло, се образуват един огромен брой антитела. До момента са открити 370 вида антитела. И когато имаме някакъв нов вариант, той се променя антигенно и това не се случва с по-голямата част от неговите структури, се случва с една много малка вариабилна част, RBD1 се казва, където се намират на практика 90% от вирус-неутрализиращите антитела. И всъщност това е цялата магия за всички тия нови варианти. Това се променя в тази част и при Омикрон се получи една благоприятна промяна с около 15 гена в тази част и затова той е много по-различен от предишните варианти и всички, които бяха вакцинирани и преболедували, на практика минават за втори път, боледуват от Омикрон. И съответно трябва да се вземат мерки. И съответно при този Омикрон вариант, това, което ни пази, са много малка част от антителата, които са в другите части и имат вирус-неутрализиращи свойства. Беше установен вече у нас под варианта на Омикрон BA4. Знаем, че BA5 също циркулира. Може ли да обясним каква е разликата между тези два варианта? Разликата, че BA5 е с 36% по-агресивен, което му дава предимство и което значи, че ще завладее повече територии, което е добре. Но аз бих желал да кажа нещо, което според мен за нашите зрители ще е важно. Наблюдавах, примерно, доста пациенти, мои близки и всякакви други, за да ви кажа какво става, примерно, за деца, тези, които наблюдавах, които се разболяха сега, боледуват с Омикрон. Ами, те бяха, примерно, 2-3 дни с температура 39 градуса. И съответно след това преминаха нещата и няма никакъв проблем. Тоест, ние не трябва в този случай, както говорихме, да даваме антибиотик и второ, много внимателно да взимаме при децата, нямаме друга възможност, парацетамол. Примерно парацетамола, когато се взима, особено при тежки хоспитализирани болни, вие на практика сваляте температурата и има проучвания, които доказаха, че, примерно, ако сте взели друго лекарство, примерно индометацин, такова е проучването, на практика след 15 дни всички са вирус негативни, които са били на индометацин, а тези, които са на парацетамол, половината остават с вирус. И има други промени. Значи ние трябва да внимаваме с това лекарство парацетамол, защото най-много интоксикации в света и увреждане на черния дроб в момента стават с това лекарство. Просто всяко лекарство не се дава и човек да го приема непрекъснато, а трябва да знаеш да овладееш някакви симптоми. Примерно, няма смисъл да го взимаш 5 дни. Ако нямаш температура, няма смисъл. При по-възрастните хора обикновено
биологията е по-различна. Тук не става въпрос за едни АЦ рецептори, с които се свързват, друг е механизма и затова евентуално слизането към белия дроб е по-малко. Така че има едни кашици, които траят доста дълго и има една група лекарства, антилевкотриени, които ако се дават, трябва да ви кажа, че има фантастични резултати. Примерно, те бяха в основата на един индийски лекар, може да сте го чували в Южна Африка, който имаше 7000 пациента и нямаше нито един починал. И въобще ние трябва да обърнем на малко повече да мислим и да си наблюдаваме пациентите и да имаме свой подход в дребните неща, които са толкова важни за оживяване на болните. Така че най-важното е да няма паника. Това е точка номер едно. Сега обръщаме внимание за това как протича заболяването и при децата, и при възрастните. Говорим за омикрон, обаче омикрон. Пост-ковид последствията какви са след омикрон? Пост-ковид, за съжаление, омикрон за мен е най-коварният вирус. Защото протичайки по-леко, хората някакси не му обръщат внимание и се получават доста пациенти с тромбози и увреждане на съдовете, което значи увреждане на всички органи. Значи самото заболяване е такова, че то влиза в клетката, показват се тия спайк протеини, когато е в съдовете, в ендотелните клетки и нашия организъм унищожава въпросните клетки. Тоест имаме една увреда на съдовете, която трябва да се възстанови. И затова поне антитромботични лекарства трябва да се дават при тези пациенти. Кога обаче, професор Ботев, се появяват тези последствия след преболедуване? За съжаление, те се появяват след 4-5 месеца, може и след година. И това е, нали, като почнем от една обща слабост до увреждане на сърце, увреждане на мозък. Значи имайте предвид, че най-тесните съдове са ви мозък и бъбреци. И уврежданията там са доста сериозни. Ако дори си направите, имам пациенти, които примерно преди 2 години са боледували много тежко и сега вече се обективизират с методите на образната диагностика тези промени, които са в мозъка. Така че това е най-коварният вариант и просто трябва да се подходи правилно лечение и правилен подход в вакцинационната политика. За мен лично... За вакцинационната политика сега ми се иска да си поговорим. Това, което съобщих и в анонса, е, че Световната здравна организация призовава да се ускори вакцинацията. Според вас това добър вариант? Ами това е добър вариант. Значи ние от тук нататък най-вероятно всяка година ще се вакцинираме за коронавирус. И трябва да постигнем това, да се вакцинираме един път. Най-вероятно ще излезат комбинирани ваксини за грип и за коронавирус. Просто очакваме така такива адаптирани ваксини, говорихме вчера. Такива да бъдат, но трябва да бъдат не толкова общи, защото ви обясних, че всъщност тази вариабилна част е тази, която променя вируса и трябва да са специфични, а не общи. Въпреки че ако имаме една обща ваксина, също би била добре, но тя ще е за структури, с които много по-малко биха ни пазили. Така че се надявам да има такива ваксини и да знаете, че преболедуването е значително по-тежко от самото... Но това, което разбрахме вчера от господин Богдан Кирилов, е, че тези адаптирани ваксини ще се поставят като бустерна доза. За бустерните дози вие какво мислите? Зависи кой как е. Примерно, ако вие не сте вакциниран, както е повечето част от населението в България, вие трябва да се проведете пълната политика. Като бустерна политика ще тези, които имат все пак... Пълния вакцинационен план. И другото, което е за мен е доста неясно, тези хора, които са преболедували, много по-нормално е да са бустерни дози, отколкото въобще с преболедувалите ние така за пръв път в света има такава политика към преболедували. Примерно, знаете ли някога да сте боледували от грип и след 3 месеца след грип да си сложите противогрипна ваксина? Това, според мен, не е съвсем нормално. От самото начало имунолозите говориха, че трябва да има поне 6 месеца интервал. Нали, за определени конкретни случаи... Този интервал обаче беше намален. Той се намалява непрекъснато и това става на фона на производството на едно огромно количество ваксини. Значи, поръчаха се и се платиха от Европейския съюз, което е около 500 милиона души, 5 милиарда ваксини. Нали, има едно много по-голямо поръчваме, да се надяваме в тия поръчки да дойдат новите варианти въобще. Фирмите имат една голяма вена. Страшно много пари се спечелиха. Но хубавото, че сме много по-готови. Това е най-важното. Но професор Ботев, според вас добре ли е сега? Това, което се препоръчва е за бустерните дози, възрастните хора, тези над 60 години, да си поставят бустерната доза, втората бустерна доза или така наречената четвърта доза, а пък за по-младите какво трябва да изчакат ли? Ами вижте, всеки има информация и той трябва да я пресчупи през себе си. Аз лично съм боледувал, аз съм вакциниран, съответно от омикрон преболедувах и бих изчакал за новата ваксина, защото знам, че този имунитет ме пази. Сега, ако вие сте в по-възрастен човек с проблеми,
нормално е да се вакцинират. Или пък вече има много заболяване. Как преминахте вие през Омикрон? Аз го преминах доста леко, с една кашлица и съответно с лекарствата, които взимам, доста бързо го овладях, без остатъчна симптоматика. Съответно, така, че... това, което се казва, че преминава по-леко, е точно така. Да, и мои познати също видях как минаха, дори вакцинираните, да ви кажа, те също. Ние на практика абсолютно цялото население минава през тази болест. Знаете в Китай, че тези случаи, които установяват там и следват поголовно цялото население, на 10, т.е. на 10 преболедували, има 100 пъти повече, които дори са безсимптомни, когато се вакцинират. Така че ние не знаем, сред тези, които са вакцинирани, много е вероятно да минава безсимптомно и това нещо да има. Но нека да погледнем, вижте, край нас всички държави са толкова вакцинирани и в Гърция какво става. В момента голямото качване, според мен, на случаите в България се дължи на тези екскурзии, масовото ходене на българите в Гърция, защото просто ние по някакъв начин бяхме заглъхнали, но това ще продължава. Винаги ще има нови коронавируси и така нататък, но в момента специално от Гърция това, което е този бум, който се появява. Изцяло нов вариант, на коронавируса след Омикрон. Може ли да очакваме да се появи? Сега ще ви кажа, че последна информация, която беше излязла, е, че има подвариант на Омикрон, който е наречен Кентавър и той е установен в Москва. Вие запознат ли сте с него? Вижте, непрекъснато ще се появяват нови варианти. Въпросът е имунитета, който имаме от Омикрон, дали ще бъде, и от ваксините, дали ще бъде достатъчен този вариант да се разпространи. Но това, което е лошото, че всъщност в момента хората до голяма част ние се променяме. Тоест, ние не сме същите хора, които са били преди 2 години. Много повече заболявания имаме, автоимунни, имунната система ни е по-зле и не само на нас. Това същото в момента се случва и с животинския свят, примерно с прилепите. Така че, когато животните са с понижен имунитет, това е условие за по-дълго проживяване на вирусите в тях и възможност за мутации. И това ще се случва с много други вируси. Въпросът е да намерим баланс. Значи, т.е. допускате варианта все пак, че може да се появи един изцяло нов вариант на коронавирус. Естествено, че ще се появи. Задължително ще се появи. И въпросът е... Кога може да се появи при една следваща вълна, ако имаме такава вълна през септември, октомври, очаквате ли всъщност такава вълна? Аз лично очаквам това, което върви в момента да продължи до септември, октомври. Не очаквам да се развие нов вариант, защото ще трябва време, въпреки че движението през граница е такова, че много бързо би могло да има взрив. Но все пак ние имаме един имунитет, имаме познания, пазим се, знаем как да се пазим. Просто не трябва да се прекалява. Не трябва да отива в едната или в другата край. Пик на тази вълна. Очаквате ли сега на тази лятна вълна? Кога може да очакваме такъв пик? Аз, според мен, близките 1-2 месеца ще има едни такива завишени стойности. И после всичко зависи от това каква натиск политика ще приеме. Натиск върху здравната система. Очаквате ли за повече хоспитализирани? В момента не очаквам да има натиск. Вие виждате каква е ситуацията в... Това е предположение, че има едно неправилно лечение. Значи, за смъртността. Има ли възможност за повишаване на нивата на смъртност? Тя има, защото ние сме говорили много пъти за антибиотиците, които не бива да се прилагат при това заболяване. Много пъти протестирахме. 6% от болните имат нужда от антибиотик. Особено, значи, един антибиотик неправилно даден, не ви говоря, защото той си има показания, увеличава с 40% смъртността. Значи, тя, ако ви 5%, разбирате какво става. А тук в България имаме по 2-3 антибиотика се започва. Температурата е индикация за даване на антибиотик. Това няма как да бъде. Вие имате вирусно доказано заболяване. Ако можеше така с другите вирусни заболявания да бъдем и да се борим, нямаше да има и тая смъртност. Много по-малка ще да бъде. Сега с тестовете, които отново се очаква да имаме безплатни COVID-тестове, може ли да имаме реална преценка за това колко е реално заболеваемостта и колко съответно е скритата заболеваемост? Имаме, но там излиза същия проблем. Тестовете са направени за определени варианти и според мен трябва да има някакво проучване за съвременните варианти. То може да се направи много лесно. Примерно, може да вземете, ако има 50 фирми, и да се изследват, да се видят когато са положителни, дали на другите фирми също са положителни. Защото по мое наблюдение, не искам да коментирам имена, но има фирми, които почти не излизат положителни. Да не кажа, много рядко. И вие ако взимате такива тестове, които на практика няма как да ви хванат,
те да, могат да бъдат важно, и добре. Дали тестовете разпознават тези подварианти? Ами, това е, че различните тестове реагират, те са направени на базата на различни гени и съответно не винаги се хващат. И това става все повече. Така че в тая насока трябва да се появи, ето да кажем, тестове, които са специално за омикрон. Разбирате ли? Това, да. Това по някакъв начин трябва да се случи, защото в момента се произвеждат огромно количество, всеки гледа най-ниската цена нещо да вземе по аптеки и на други места и това е зле за качеството. Професор Ботев, финално очаквате ли затихване на тази вълна? Кога? Ами, аз лично очаквам в близките няколко месеца да се поддържа подобно ниво и по-високо. И... До кога? Горе-долу? Трудно може да се каже, но според мен е 3-4 месеца е времето, в което може да имаме така една по-голяма активност на вирус. Но разбрахте, че няма нищо безпокоително в това. И щом както ви казахте, не, пълни... не трябва да се паникьосваме. Да, това е основният проблем при лечението на това заболяване. Добре, благодаря ви много за този разговор. Хематолога професор Чавдар Ботев в студиото на България сутрин.